твърде. Аз съм Даниела, това е. Аз съм Нико, Джордж, буквално влязах тук. Там зад вас малко премянка. Абе, тук малко направихме приемка, защото там не сече. А това е нашето минало видео, което и да, хора, тук всичко вече коледно. Както ви казвам, френда, само тук малко. Тук са написани, а не е как. Тук е написано Атанасове сърчице. Тук имаме диско. Имаме сланчичка, хичко. Шишарка, разбира се, и птиченце. Атанас, Тола, Вики, Дани, Ми. Какво? Да. Що ме чао. Събори подаръците. Тук имаме зойта. Никой яда? Тук сме добавили на Гери бутушчета. Опа, Герчо! Да. Заредено е за нашата гъгучка едно ренче. Да, също така и така. Една шапчица, която е много сладичка. Като това и като тези. Знам, но... Нам е тук на Данката, Йоан Петър, Анди, Динслав. Лекчето просто казвам. Отпадах. Александрина казвам. Александрина. Лава. Александрина това. Този вкус е мега вкусен. Знаете го, вкусен. Поръчайте го от сайта. Това е Даниел Бошков. Данката е Бошков. Даниел Бошков. Това е Йоан Петър. Да, това е Йоан Петър. Това е Андрей Бошков. Андрей. Тук много яко му се е получило. Да. Пробвайте и този лавабер е уникален. Също, това е Данислав Кинчев. Това е Лина Соколова. Тези лавабери са мега вкусни. Поръчайте отдолу в линка всичко. Защо сте ги взели? Да. Да, тогава това го махнахме и го сложихме на гирко. И тук може да покажа това теста сме писали, ако забравяме. 300. Не се плашете. Не. Уф. Така, да. Това ни е небето, може да... Първата Мико е това. А те просто. Още 3. Ау, пак му дай тук. И ще ми гледаме какво ще кажа. Трето. Не, Този другото беше. Това беше второто. Третото е това. И тук що се скача? Четвърто. Ребе? Що ребето не работи? Аз бъдем школа. Че видиш? Това е много бистрее. Че го пак. Ето така се чува. Тук на тези. Какво? Свързала се. И да, хора, малко да сме се свързали и просто сме пуснитски. Не иска да излезе от телевизията. И как е тук? Ето и тук ги пуснахме.
момент и първо да го покажа. Да, хора, това мисля, видео, че ще бъде много, много кратко. Ето. Да, хора, решаваме, че видите сме на 5 минутки. Раждането. Мама не се свързала. Не знам. И благодаря ви, че гледахте това видео и че останахте на моето най-много видео. Обичаме ви, чао!